Македоно-Одринското опълчение е доброволческа българска военна част, действала по време на Балканските войни. То е създадено на 23 септември 1912 г. в навечерието на Балканската война. На 17 септември 1912 г. с указ на цар Фердинанд в България е обявена всеобща мобилизация. На 19 септември изпълнителният комитет на Македоно-Одринските благотворителни братства свиква на Колодрума всички македонски и тракийски емигранти, които не са служили във войската. За 2 часа се събират над 5000 души. Още преди военните действия се формират 57 чети с изпитани войводи, които преминават турската граница и започват саботажите в тила на противника. Техният брой, по статистика, достигал още в началото 2174 четници, но четите с влизането си в Македония и Одринско нараствали от присъединили се българи от вътрешността. В хода на войната нарастват до над 90. На 23 септември е установен щаб на опълченските дружини, който пристъпва незабавно към създаването на доброволчески формирования. Началникът на щаба на действащата армия генерал-майор Иван Фичев утвърждава документа на 25 септември и той незабавно влиза в сила. Опълченците се приемат при строг подбор, тъй като броят на кандидатите достига около 25 000 души, което далеч надвишава възможностите за въоръжаването и екипирането им. На 25 септември 1912 г. генерал Фичев назначава и състава на щаба на Македоно-Одринските дружини. Тяхното ръководство е възложено на началника на 9-та дивизионна област генерал-майор Никола Генев. За негов помощник е назначен охридчанинът подполковник Александър Протогеров, а за началник щаб кукушанинът майор Петър Дарвингов. Към 26 септември щабът на дружините разполага вече с около 6500 доброволци, разпределени в дружини. Решено е дружините да носят имената на градове, които са се прославили с участието на населението им в национално-освободителните борби в Македония и Одринска Тракия. До 2 октомври са организирани 6 дружини. Първа дебърска дружина е съставена само от дебърци, тъй като те пристигат първи на сборния пункт и преди още останалите доброволци да са се появили, формират своята дружина, подразделяйки я на роти и взводове. Втора скопска дружина се създава от доброволци от Кривопаланското, Кратовското, Кумановското и Скопското братство. Трета солунска дружина е сформирана от доброволци от Щипското, Серското, Драмското, Солунското и Кукушкото братство. Четвърта битолска дружина включва доброволци от Битолското, Прилепското и Тетовското братство. Пета Одринска дружина е съставена от емигранти, обединени от Одринското, Разложкото и част от Горноджумайското и Петричкото братство. Шеста Охридска дружина се формира от първа рота на Крушевското братство, втора рота от Костурското, трета рота от Одринското и четвърта рота от Охридското и Кичевското братство. В началото на октомври 1912 г. от дивизионните области пристигат още 3993 доброволци и от тях са сформирани още 6 дружини. Седма Кумановска дружина е организирана в Кюстендил. Осма Костурска дружина се формира в София от доброволците от Варненското Македоно-Одринско братство. Девета Велешка дружина се създава в Русе. В сравнение с личния състав на всички останали дружини, опълченците от 9-та дружина са най-добре организирани и екипирани. 10-та Прилепска дружина е организирана в София от пловдивските македоно-одрински доброволци. В състава й е зачислена и група македоно-одрински емигранти, пристигнали специално от Съединените американски щати, за да вземат участие във войната. 11-та Сербска дружина се създава чрез отнемане на четвъртите роти от 7-ма Кумановска, 8-ма Костурска и 10-та Прилепска дружина. 12-та Лозенградска дружина се организира в Бургас. В
първата й рота с командир подофицерът от швейцарската армия Луи Аер са включени 205 души, членове на юнашката гимнастическа организация. Втората рота е съставена само от арменци и по време на войната числеността й достига 273 души. Поверена е на подпоручика от българската армия Гарегин Наждех. През декември 1912 година, след като са изпълнили поставените им задачи, 57-те партизански чети и отряди са официално разпуснати. От 25 януари до 16 февруари 1913 година в Малгара и в близките до тях селища Кешан и Байрамич се събират общо 3560 бивши четници и войводи, пристигнали от различните райони на Македония и Одринска Тракия. На 3 март 1913 година в Кешан е обявено формирането на трите нови опълченски дружини: 13-та Кукушка дружина, 14-та Воденска дружина, 15-та Щипска дружина. Величието на подвига на Македоно-Одринското опълчение през Балканската и Междусъюзническата война е изразено и в данните за кървавите жертви. Те възлизат на 3 души, или 25% от общия брой 14 670. Ако към тази цифра прибавим и уния македонски българи, които са служили в българската армия като войници и офицери, ще имаме всичко 46 844 души бойци от Македония, дали своя принос за нейното освобождение. Това говори за висотата на българското съзнание и жертвоготовността за българското национално дело, без спомен за македонизъм.